まそうです。Традиционный Никулденский благотворителен риболов се организира ежегодно от почивния комплекс Къщи Криводата в село Огняново. Всяка година, в денят преди Никулден, запалени риболовци от Неврокопско се включват доброволно в улова в името на каузата хората в неравностойно положение да се почувстват празнично. По традиция, риболовците предават уловът си, а управата го предоставя на някои от социалните домове в района. Тази година уловът бе сравнително по-слаб. Общото количество бе 14 кг риба, което бе предоставено за празничната трапеза на Домът за възрастни хора с увреждания в село Марчево. Организираният риболов няма състезателен характер. Искаме само тези хора да се почувстват на празника, че не са сами. Освен това, инициативата ни дава възможност на нас, запалените риболовци от района, да се срещнем, да обменим опит и да споделим преживени случки. Разпалено коментираха рибарите.